Today is March 8th, and we're downstairs in our finished basement with Christopher and Alexander. Christopher is playing with a little elephant soft toy. He's having lots and lots of fun, and he's sitting in his positioner chair that helps him to stay straight with his back. And he's just having lots and lots of fun. Hey, Christopher. Do you want your elephant? Oh, whoa. Whoa. Yeah, he loves his little elephant. And also he likes his hands. So, now Mommy's going to switch to Bulgarian. Значи днес е 8 март и ние сме долу в подземния етаж, който е завършен заедно с Кристофър и Александър. Александър помага на баща си да сглоби стола и масата за хранене за Кристофър. Двамата имат идентични столове, малко се различават в цветовете. А аз прекарвам време с малкото сладурче Кристофър и си играеме. Той е седнал в неговото специално стойче позиционер и си играе с едно слонче, което неговата първа братовчетка Дафни му подари. И за първи път той сега го вижда и му се радва, естествено го хапе и го пъха в устата си. Кажи здрасти! Кажи здрасти на слона. Как казваш слона? Блит-да-бли! Блит-да-бли! И ето ги Кристофър. Упс! И Александър. Малко върнахме от следобедната поръчка. Да, маме. И така. Я да го свалиме тази. Я да го свалим. Ой, чуй. Ето го. Готово. What's up? Я. Кажи здрасти. Здрасти. Как си? Как си? Кажи обичам те. Yes, Занеси ги на татко ти. Занеси ги обратно на тати. И това е подаръка от лелята на Стан Суелен. Това е нещо като малка палатка във формата на неговия любим анимационен характер, който се казва Томас Влака. И това е едно Томас влакче. И естествено може да се види колко много играчки имаме тук. Дали не успяме да си играеме с всичките. И сега аз трябва да кажа чао-чао, защото твой по-голям брат има пълен памперс. Да. Кажи чао-чао. Кажи чао-чао. Кажи чао-чао. Кажи чао-чао. Окей, и това е.